Здравейте! На 5 април започва библиотеката. Предаване за книги, хора и идеи. Днешното издание е свързано с литературата, киното и музиката. Вижте темите накратко. Деляна Манева представя дебютния си роман «Шестият пръст», заедно с първия му читател Алек Попов. Кино и литература. Разговор с Камен Калев, Яна Титова и Александър Алексиев. Музикантът Петко Славов и неговият първи роман «Въпреки любовта». Писма на Омар до бъдещата му съпруга Рене Карабаш за своята нестандартна книга. Започваме с едно ново заглавие – «Шестият пръст». Първият роман на Деляна Манева, авторка, която вече е достатъчно утвърдена и популярна с написаното от нея. Деляна Манева ни гостува заедно с първия читател на книгата Алек Попов. Преди да започнем разговора, да си припомним накратко тяхната биография. Деляна Манева е завършила театрална режисура, доктор по изкуствознание, носител на Националната награда за драматургия Иван Радоев за пиесата «Мисия Лондон» в съавторство с Алек Попов. Тя е сценарист и на популярния филм «Мисия Лондон». Деляна Манева е преподавател в НАТФИС и Нов български университет. Книгата й «Предизвиканото тяло», пътеводител на актьора към професионалното му лично израстване, има номинация за Икар за критически текст през 2014. Сега обаче Деляна Манева издава първия си роман «Шестият пръст». Алек Попов е сред най-превежданите и четени български писатели с повече от 40 книги, издадени в чужбина. Неговият роман «Мисия Лондон» е преведен на 16 езика. Алек е съавтор и на сценария на едноименния филм. Други негови книги са «Черната кутия», «Сестри Палавееви», «Спътник на радикалния мислител», «Ниво за напреднали», «Митология на прехода». Той е носител на различни награди, сред които «Хеликон за нова българска проза», Националната награда за драматургия Иван Радоев, наградата Елиас Канети и «Цветето на Хеликон» за най-продавана книга през 2007 и 2013 година. Деляна Манева и Алек Попов вече са в нашето студио. Здравейте! Добре дошли! Здравейте! Деляна, в началото нека да разкрием част от енигмата около заглавието на вашия, не казвам дебют, е на първи роман, защото сте достатъчно познат и утвърден автор. «Шестият пръст» не става дума за физическа аномалия, както е, например, в опашката на Захари Карабашлиев, а за нещо съвсем различно. Това е една история за човешките взаимоотношения. Разказвате ни за 16-годишния Павел, който от Германия идва в България, за да се срещне със своя биологичен баща. Защо? Какво се случва с него? За да се по някакъв начин отърве от този биологичен баща, колкото и така жестоко да изглежда, и да може да, така, да бъде осиновен от мъжа на майка си, да стане така пълноправен гражданин на Германия и пред него да се отворят така много възможности. Шестият пръст е препратка към това, че винаги има един излишен във всяка една история, може би. Да, и най-лошото е, че понякога всеки от нас би могъл да се окаже. Да се окаже в ролята на шестия. Да, би могло. Или пък, може би, всеки има от нас нещо такова. Някакъв комплекс, нещо, от което се срамува. Разкажете ни малко повече за процеса на създаването на романа, защото прочетох една много любопитна история, как вие изпращате романа до издателите под псевдоним, не разкривате самоличността си, пишете под името Анди Хайдер. Така, малко си в положението на невидим, което всъщност всеки иска да бъде. Хем да разбереш какво мислят хората за теб, хем... да се спасиш от факта, че ще те оценяват. И разбира се, всеки може пък и да съм се срамувала по някакъв начин, че, както казахте вие, дебютирам, но на вече по-така късна възраст. А пък от трета страна ми се искаше хората да помислят, че историята е едва ли не автентична. Тъй като все пак действието се води от името на мъж. Исках издателите да прочитат текста без да знаят, че съм така свързана с Алек Попов, защото това от една страна можеше да бъде предимство за мен и да го възприемат така от някаква куртуазия, от друга страна можеше да бъде и недостатък.
Да, вие сте и професионални, и лични партньори. Точно за това исках да го включа в разговора. Доколко вие участвахте в процеса на създаването на този роман и доколко участвахте в конспирацията по представянето му, стигането до издателя, до Захари Карабашлиев? Да, в конспирацията наистина участвах, защото и аз така смятах, че книгата, понеже на мен този текст наистина ми хареса, и бях изключително щастлив, когато харесаха текста наистина, без да знаят от кого е и какво е, така че това продължи известно време. Алек, когато прочетохте завършения роман за първи път, каква беше реакцията ви? Казахме, че вие сте първият читател. Какво казахте на Деляна? Аз се развълнувах, когато го прочетах. Това е истината. Беше ми забавно и същевременно ме вълнуваше, защото... А оплашихте ли се от конкуренция? Не, не, изобщо това не ми е минавало и през ума. Ние много отдавна работиме с Деляна заедно и тя е също така, може би първият ми читател, и сме свикнали да си разменяме много честно критически оценки, които не винаги са приятни, понякога, особено когато сме работили върху адаптацията на някоя книга, се е стигало, това е абсолютно нормално и даже ако няма такива конфликти, е много тревожно. Така че, но книгата ме развълнува, защото наистина така, тя я написа доста бързо, в Бургас, в рамките на около 2 месеца. И единственото, което е, че на мен понякога ми се иска толкова бързо да мога да напиша някоя книга. А доколко има документална основа в тази история? Не съм мислила толкова за конкретни прототипи, защото може би това щеше така малко да ме обърка, тъй като героите в едно литературно произведение, дори да са прототипи, те се явяват така малко с функцията си на знаци и на това, което, нали, се опитват да ни кажат. Така че има. Разкажете ми малко повече за вашия Павел и защо решихте в основата на историята да бъдат тези паралели между България и Германия? Защото да, в Европейския съюз Германия е една от най-богатите държави, България е една от най-бедните и вие правите паралел. Защо? Защото ние по принцип винаги се сравняваме. Няма начин. Това, след като сега сме доста свободни, винаги е била една такава тема. И за съжаление, пандемията, така преди беше много оптимистично, че ние живеем в глобален свят, границите са отворени, новините, нали, смисъл онлайн, са едни и същи навсякъде. Като че ли ще отпаднат тези различия между хората, тези национални различия. Сега виждате, че по време на пандемията, нали, смисъл всички така хора се затвориха. И всъщност пътувайки виждаш, че наистина има разлика. Нали. Ти можеш да намериш общ език с хора от чужбина, независимо в коя държава. Дори някой път повече, отколкото са свои сънародници. И въпреки това има някакви различия. И разбира се, ние се сравняваме. Ние понякога сме много жестоки към себе си. И постоянно казваме, ето сега ние не сме нормална държава. Как ни се иска и на нас така, нали, смисъл всичко да е уредено, най-вече да има правила ясни. И като че ли така сме наистина много жестоки и не виждаме, че това е възможно. Може би не отведнъж, но така стъпка по стъпка, когато има гражданско общество, когато хората реагират на конкретни неща, на конкретни несправедливости, нали, и нещата се оправят и са възможни. А пък и чужденците вече престанаха да мислят, че България не е някакво толкова изостанало място и страната ни стана доста така популярна дестинация. Може би хубавото би било да така развием индивидуалността си. Именно това нашето страхотно чувство за хумор и за трагикомизъм, и за абсурд, плюс това ние, нали, смисъл сме... Аз вярвам, доста интелигентна нация. Работя с млади хора и
А като говорите за младите хора, включително и в този роман, звучи разказа на едно 16-годишно момче, така както и в Спасителят в Връща на Селинджер. Какво обаче от вярата, от характера, от настроенията на съвременните млади хора в България искате да присъства в този роман? Пък и не само в България, всъщност. На мен ми се искаше да... Именно и затова романа е така... Територията на действието е най-вече вътрешния свят на героя. На мен беше интересно, тъй като обективно момчето, това е едно добро момче, което спазва правилата, но отвътре така бушува доста голям гняв и бунт, нали, срещу родителите, разбира се, срещу контекста, който той кой знае защо е свързан. Разбира се, и неговите проблеми пък с момичето. Нали? Това, което ми прави впечатление, е, че историята прилича на историите, които и Алек Попов разказва със своята директност, със своето чувство за хумор, с натуралните образи. С какво обаче чувството за хумор на Деляна е по-различно от вашето, Алек? Просто е по-различно, може би в някакъв смисъл и по-топло. Което в никакъв случай за мен е по-скоро предимство. И ни понякога с Деляна се шегуваме с една реплика, много така, която ни е любима от пиесата на Харолд Пинтер за връщане от дома, където героя каза: аз не че съм нечувствителен, но искам да бъда, ако може, малко по-чувствителен. Той го казва Лени и така винаги сме се шегували с това нещо. Просто моят подход към действителността е по-различен, може би малко по-суров. Безспорно прави впечатление още от самото начало, че историята е толкова динамична, че тя много лесно може да бъде превърната и във филм. Вие имате опит в писането и на сценарий. Ако трябва тази ваша книга да оживее на киноекрана, с кой режисьор бихте искали да работите? На какъв екип бихте заложили? Разбира се, с някой добър режисьор. Аз сега не мога да кажа, защото ако кажа по някакъв начин, той пък може да не му хареса тази история и друг режисьор да се обиди. Така че... Добре, да не пропиляваме възможности, но... Да не пропиляваме възможности. Книгата наистина може да бъде екранизирана и резултатът може да бъде чудесен. И аз много бих се радвала, ако видим тази история и на кино. А сега един въпрос и към двамата. Как си представите идеалния читател на този роман? Така, вие споменахте Селинджер и аз имам така различни книги, които по определени периоди препрочитам. И Селинджер беше, да, може би малко преди да започна да пиша, но не е било така, нали, нарочно, случайно. И там има един такъв момент, в който Симор съветва Бъди как да пише. И му казва... Помисли си, че преди да си писател, ти си бил читател. Така че, нали, върни се към това и помисли каква книга ти би искал да прочетеш. И после казва, после е вече много страшно, защото е много просто. Без да се помайваш, седни и я напиши. Алек? Ето, чувствителни хора с чувство за хумор и така отворен светоглед. Това е... Така, мисля, аудиторията на тази книга, така мисля, че на моите хора много ще допадне и не само на тях. Може би това е аудиторията и на вашия нов роман? Живот и здраве, май месец трябва да се появи. И то е така, стилистиката на Мисия Лондон, но е една много различна история, която отгоре на всичкото е така, една друга мисия, която вече през общо взето тази книга се появява точно 20 години след мисия Лондон. И тя отговаря на някои въпроси на нашето съвремене. Тя е една много смешна книга. Така, на какви висок, въпроси? Висок комичен роман.
Еми, ще ви кажа само подзаглавието, с което тя каза се преброяване на древните българи. Добре, за сериозно чувство за хумор. Усещам, че ще има в новия ви роман. Казахте, че май месец се очаква да излезе. Предполагам, че ще имаме възможност да си говорим тогава по-подробно. Благодаря ви за участието в библиотеката. Благодаря. А ние продължаваме с още едно ново заглавие. Това е книгата «Писмо» на Рене Карабаш. Писма на Омар до бъдещата му съпруга. Книгата е оформена като плик и съдържа 11 писма за голямата любов. Без значение дали е дошла или пък предстои да идва. Писма на Омар до бъдещата му съпруга е книга, от която първо лично аз имах много нужда да напиша. Това са писма на един човек, който изпраща любовни писма до бъдещата си любов, която всъщност все още не познава. И някак ми се струва, че много хора искат да напишат тези писма и следователно да ги прочетат. Така че смятам, че книгата в точно този момент особено е доста насъщна. Местоимението ти в първото писмо е по-скоро местоимението аз. Защото през цялото време Омар се обръща към тази въображаема любов с ти. Обаче в течение на времето с всяко едно следващо писмо става ясно, че всъщност той търси най-вече себе си, повече отколкото любовта. Изобщо идеята за търсенето на любовта в другия като огледало е нещо, което така засяга книгата. Черното огледало на електронните устройства мисля, че не е огледало. Смятам, че огледало може да бъде наистина човека срещу нас или една книга, особено книгата. Тъй като в нея душата много така без проблем може да се огледа и да видим какво би станало, ако се случи това. Нещо, което може да ни защити от взимане на грешни решения. И изобщо контакта с книгата е много по-различен, отколкото с екрана. Епистоларната любов не мисля, че е отживелица. По-скоро е нещо, към което трябва да се върнем. Вече сме прекалено много така затрупани с информация, с електроника и всякакъв такъв опит за връщане към такива стари методи за изразяване е опит за връщане към теб самия. Фанатизма, разтворен като мултивитамин, може да бъде доста опасно нещо. В началото на писмата Омар представя любовта като обсесия, но все повече навлизайки в дълбините на себе си и разбирайки все повече какво е любов всъщност, остава ясно, че обсесията не е любов. И именно за това става дума, все повече приближаването към свободата. Художественото оформление на книгата под формата на писмо е нещо, което от много дълго време, още когато започнах да пиша писмата си, представях книгата под тази форма. И книгата специално за мен е много лична, тъй като вътре има, не много хора знаят, но вътре има части от черновите на писмата ми, както и пощенски марки от личната ми колекция и дори части от снимки на моят любим човек. Така че смятам, че може да се усети от читателя. Писмото, което читателя ще получи, е писмо, което спокойно би могло да бъде написано от него самия. След като излезе книгата, много хора направиха опити да пишат такива писма, което мен изключително много ме радва. Защото това значи, че първо са се свързали с книгата и второ със себе си. И този купнеж по любовта някак си го има и е жив и диша. Връзките между литературата и киното отдавна привличат вниманието, събуждат спорове, но и раждат нови идеи. Днес все по-често екранизации на литературни произведения стават едни от най-гледаните филми и сериали. Започваме разговор на тема как се адаптират литературни произведения в киното. Нашите гости са добре познати на всички и имат опит в различни сфери. Вижте накратко кои са те. Камен Калев е сценарист и кинорежисьор.
Учи операторско майсторство в НАТФИС и режисура в Националната академия за кино и изкуство ФЕМИС в Париж. Неговите игрални филми, източни пиеси, Островът, С лице надолу са представени в различни секции на кинофестивала в Кан. Най-новият му филм, Февруари, е може би и най-личният му проект. Според Камен Калев, важното е зрителите да не получават готови отговори, а да имат възможност да използват въображението си в диалога с филма. Яна Титова е актриса и режисьорка. Завършва НАТФИС Кръстю Сарафов със специалност актьорско майсторство в класа на професор Атанас Атанасов. През 2008 е отличена с наградата Аскер за изгряваща звезда в Чеховата пиеса «Три сестри» под режисурата на Крикора Зарян. Печели множество награди с късометражните си филми, а първият и пълнометражен «Доза щастие» е създаден по автобиографията на журналистката Весела Тотева. Филмът получи Златна роза за дебют, а според Ян Титова, изкуството трябва да възпитава вкус. Александър Алексиев е актьор и продуцент. Завършва актьорско майсторство в Аделфи Юниверсити в Нью-Йорк. Взима участие във филмите «Воевода», «Радиограмофон», «Възвишение», «В кръг» и други. Продуцент е на филма «Доза щастие» по биографичната книга на журналистката Весела Тотева. Създател на платформите NoBlink и GledamBG. Чували сме го да казва: «Всеки нов проект, който ме предизвиква и провокира, е моето ново училище». Камен Калев и Алек Алексиев вече са в студиото на библиотеката. Здравейте! Добре дошли! Привет! След малко ще включим... вече я виждаме и Яна. Тя ще участва в разговора виртуално, както вече е модерно, пък и все по-често се случва. Здравей, Яна, дали ни чуваш? Здравейте, да, аз ви чувам. Добре, след малко ще се върнем към теб, ще ти дадем думата, за да си поговорим малко повече за доза щастие, за адаптацията на книгата в киносценарий. В началото обаче, Камене, февруари. Определяте вашия нов филм като един от най-личните ви проекти. Защо и по какъв начин литературата присъства в него? Най-личен, може би, заради директната връзка с семейството ми и дядо ми в основата като извор на вдъхновение от неговия живот, от конкретни случки, свързани с... пребиваването му на това място, което е специфично и което аз познавам от дете, където съм прекарвал летата си. Иначе да, има текстовете във филма, които присъстват и като глас зад кадър, като някакъв вид допълнителен инструмент в разказа, са много важни за мен, както и стихотворението на Борис Христов, което вече участва като израз на един от персонажите, който е поет и в и от неговата уста излиза това стихотворение. Все едно той го е написал. Как се съчетава кино и поезия? Това ми струва много сложна задача, тънък лед, по който се върви. Ами не знам как. Аз бих ви казал, че за мене е усещане за точност, за логика, за един общ свят, който трябва да вибрира по този начин. И моите ориентири са моята интуиция. В подготовката на филма вече беше написан сценария. Имах този текст на Камю, който участва в края на филма като глас зад кадър. И за мен беше много важно. Все едно виждах през негови анализ и синтез погледа към този тип човек, към тази фигура, която обединява това време преди цивилизацията, обединява фигурата на един човек, който е свързан с природата по един начин, който може би вече не го виждаме. Той говори за жителите на Алжир и той като един
чужденец, като французин, който расте там, може да наблюдава отстрани и говори за тия хора, които не са като него. Той е чужденец в тази земя. И да, това мен много ми помогна в подготовката и в погледа ми към целия филм, погледа ми към дядо ми, защото аз винаги съм го гледал като чужденец. За мен той е бил различен от това, което са моите родители, обкръжението ми, по-късно като по-зрял човек вече. И за мен тази мистична фигура от една страна е останала непроницаема и от друга страна е един от най-съществените извори на вдъхновение, изобщо на провокация към, към един друг светоглед. Поетична история ни разказвате вие и не случайно използвате и средствата на поезията, както казахте, стихове на Борис Христов. Але какви са предимствата и какви са недостатъците, опасностите, когато се адаптира едно литературно произведение на голям екран? Защото ти имаш опит и като продуцент, и като актьор, който трябва да пресъздаде един герой, за който може би зрителите имат вече своята представа, особено когато са прочели една книга. Даже се сещам за един известен вид с две мишки в киноцентъра, гризат една кинолента и едната пита другата как е лентата, другата каза, книгата беше по-хубава. Та много често и когато гледаме филм, създаден по литературно произведение, казваме, ами то книгата беше по-хубава. Ами, виж, хората имат определени очаквания, когато са прочели дадено произведение. И те са си създали някакви образи в своите глави, дори визуално, ако щеш, нали, са успяли нещо да създадат или да се идентифицират с даден герой. Аз обаче не мисля за тия неща. Мен въобще някакси нямам грам притеснения, нито когато съм, нали, играл. Сега има някаква отговорност, като се, примерно, ако говорим, нали, за Възвишение на Милен Русков, който е един феноменален роман, борави с такава лексика, че просто е извънземно и за един актьор е най-вкусното нещо това. Мисля, ти въобще не добавяш нищо, не махаш нищо, просто това, което е написано, ти го... Невелико е това, наистина, не да падаш на такава драматургия, нали. И да, има отговорност и знам, че много хора го бяха тогава чели, но честно ти кажа, има си други хора, които да носят отговорност, това сте режисьорите. И тук е момента да включим Яна в разговора. Беше прехвърлена отговорността към вас, режисьорите. Яна, в кои случаи литературата надмогва киното и в кои случаи остава под него? Не знам, аз по-скоро смятам, че това са, нали, две много различни изразни средства и някакси два много различни начина да разкажеш една история. И за никой не е тайна чрез книгите може много по-детайлно да се разгледа и вътрешния свят на героя, и много повече случки някакси да обхване там, няма лимит. Докато във филм, малко или много, ние сме ограничени от едно време, в което една времева рамка, в която трябва да поставим някакси цялата история, и това доста често, според мен, ни ограничава като възможности, защото особено аз, понеже аз сама писах сценария на Доза щастие, и някакси аз бях отговорна за това как ще бъде адаптирана книгата, как ще бъде преведена на киноезик. И си спомням, че в първия драфт бях набутала абсолютно всички сцени, които толкова много ми харесват, а те бяха почти всички сцени в книгата. Това, естествено, не беше възможно да се заснеме по този начин. И след това трябваше много да се редуцира и тогава някакси много хладнокръвно подходих към цялото нещо. И си казах, че най-важното за мен е да следя главната героиня и да си представям как това би го гледал един зрител, т.е. каква информация във всяка една сцена достига до зрителя. И по някакъв много лесен и органичен начин така отпаднаха сцени и някакси, как кажа, се фокусирах върху самата Весела, нали, върху героинята й.
Така че да, не знам, аз малко отидох в друга посока. Не, в точната посока. Какъв беше твоя подход при създаването на сценария и какви компромиси се наложи да направиш, имайки предвид разказа в книгата? Ами, никога не съм мислила, че съм правила компромиси. Аз някакси попаднах на продуценти в лицето на Алек и на Ники, което наистина давам си сметка колко неща са ми спестили и как съм имала някаква жестока свобода. Пък аз имах и свобода дадена от Весел, защото тя ми каза, прави каквото искаш с живота ми, общо взето. То така си стана. И всъщност аз някакси... може би единствените компромиси, които трябваше да направим, бяха, че аз исках да включа няколко неща, които са част от книгата, част от живота й, но те просто не звучаха правдоподобно. Самата тя не можеше да ги обясни. Някакси имаше в тях нещо много мистично, което и до ден днешен никой от обкръжението, от родителите и семейството й не може да обясни. И тези неща, които на мен бяха най-интересни, всъщност трябваше да ги оставим извън историята, защото за мен беше много важно зрителите да припознаят като своя. И едни такива случки, които са трудно обясними, щяха много да разсеят и някакси през цялото време хората да се чуят. Абе, то това наистина ли е било така или това са някакви измислици на режисьора? Аз не исках хората да се занимават с тези неща. И всъщност, да, това беше единственото, което мога да кажа, че е някакъв компромис, който сме направили, но той пак е за доброто на историята, така че не мога да го нарека точно компромис, просто избор. Добре, имам един въпрос към всички. Какво според вас един режисьор не трябва да променя в едно литературно произведение, за да бъде филмът едновременно и верен и в същото време да изпълнява своите функции като кинопроизведение? Камен? Аз лично си мисля, че адаптацията на... Поне моя подход би била, аз не съм правил адаптация, да. Но от време на време се замислям за някакви текстове. И за мен подхода по-скоро би трябвало да бъде романа или текста като отправна точка, като... вдъхновение за нещо съвсем различно. За мен е буквалното превеждане на киноезик не е интересно и може би затова има и приказката, че добрите киноадаптации идват от посредствени текстове. Иначе, когато има шедьовър в текст, аз поне не се сещам за шедьовър и в кино варианта му. Естествено, има изключения. Най-вероятно. Но да, по-скоро бих гледал... От факта, че... Извинявай. Заповядай. От факта, че хората са толкова някакъв тотален мастерпис са изчели и че са създали нещо в главата си, което имат големи очаквания. Не, мисля по-скоро за подхода на авторите. Тоест, когато един текст е шедьовър, то е най-вече едно продължение на една личност, която в този момент е изключително автентична за себе си в това търсене и това е плод на това търсене. Един безкомпромисен начин ти да изразиш себе си в точния момент. Когато е кино варианта, ако стъпва на буквална, директна транскрипция, все едно автора не може да бъде така свободен, поне в моята представа, да изрази напълно себе си. Той трябва да вземе нещо, което да го изтласка в един тотално негов прочит и да вкара неговия свят в тези първоначални рамки, персонажи, нещо, което да е възбудил интерес му първоначално. То затова е толкова сложно адаптирането на такъв текст. То там е някакси майсторството, може би, в това да вземеш литературно произведение и да го... Доколко си съгласен с това, което казва Камен? За свободата, за несвободата на въображението при адаптацията? Това, което той казва, има логика. Това, което той казва, има логика. Сега аз не мога... Трябва да го протестирам малко по-дълго, за да съм съгласен или не съгласен, но има логика за това, което той Камен казва. И може би е прав. И затова се чуда, понякога на дадени произведения литературни, които се адаптират, че и са се получили качествени филми, че наистина може би идва ролята на
какво ще вземеш от тази история, как ще я разкажеш и може би там и зрителите може би не трябва да очакват точно. Защото при ние така направихме и с Доза щастие. Той е по-романа Падение и спасение, но името е заменено, не се казва Падение и спасение, филмът, нали? Не е да вземеш и готовото заглавие. Защото все пак, както Яна каза, тя имаше някаква свобода там да отвесела. И това е прекрасно, че автора, човек, който разказва личната си история, все пак там и автобиографично, то е по-различно малко цялото, нали? Но ти взимаш историята на този човек и работиш с него. Той е до теб, вие си говорите, обсъждате си, той чете, добавяш някакви истории, които ги няма в книгата и махаш дори, които са в книгата. Но много често хората, зрителите са много ревниви към текста. Когато видят, нещо различно. Да, защо липсва някои реплики. Да. Яна, какво те накара да повярваш, че историята на Весела Тотева може да бъде успешно пресъздадена и на голям екран? Ами аз никога не съм мислила дали ще бъде успешно пресъздадена. Просто аз я прочетох и си казах, аз това нещо ще го снимам. И дали ще бъде успешно или не, честно казано, не беше, как да кажа, най-мотивиращото в случая. Беше много вълнуващо, беше много лично, беше много откровен нейния разказ. И през цялото време някакви картини ми изплуваха пред очите. Честно казано, нямах никакви, как да кажа, никога не съм се съмнявала в това, дали това е емоционално мое, този мой емоционален изблик, слизайки от самолета, прочитайки романа и обаждайки се на Весе, казвам, Весе, ще направим филм по твоята история. Никога аз не съм го, как да кажа, никога не съм имала съмнение за това и просто и се обадих, тя каза, да, супер, правим го и ние просто го направихме. Мисля, че никога повече няма да ми се случи нещо подобно, но той не трябва, естествено. Обаче някакси при мен винаги водеща емоцията. Ето сега се сещам, че аз всъщност съм правила и нещо подобно с един разказ на Йовков. Естествено, късометражен филм и там е съвсем различно, защото все пак формата е друг. Но има нещо, което остава някакси... Може би е нещо, което и Камен каза... някаква емоция, някакъв нещо в текста, което те провокира и ти си казваш, да, ти го припознаваш като свой и си казваш, аз това трябва да го разкажа. По моя начин, по начина, по който аз го виждам. И така е било винаги, когато съм правила нещо като режисьор за сега. Коя е книгата, която бихте искали да видите на голям екран? Аз се сещам, понеже последно много четох Мураками, би ми било интересно да видя нещо по негова книга. Със сигурност ще е интересно, Алек. Да, не тя каза Мураками, аз мога просто да го копирам това нещо. Аз съм супер фен на Харуки Мураками. Камене, вие коя книга бихте екранизирали? О, ако знаех, щях да се занимавам с адаптацията в момента. По-скоро съм се отказал доста бързо. Започвал съм с някакви неща и за сега поне неуспешно не намирам подхода, но ми е интересно, да. А знаеш, кое ще ми е интересно? Мен Хавра ще ми е много интересно да се направи на Захари на сериал. Си представям някакъв TV мини сериал с 6 епизода на Хавра. Това е една добра идея. Да. И даже като четох Хавър и му звънях почти всеки ден на Захари, докъде съм стигнал да му споделя някакви впечатления. Просто имах необходимостта и нуждата и беше много приятно, че можеш да звъниш на автора и да му кажеш някакви. И всеки ден му говорих, като Захари, това просто плаче да се създаде на някакъв мини-сериал. Защото това е много интригуващо, тя е доста дебела книга. Така че ето, приемам от българската литература ми, мисля, че можем да си говорим, нали, за един много приятен мини-сериал, който може да се направи от Хавра. Съвременната българска литература въобще съдържа много възможности за екранизация. Ние преди малко представихме и новия роман на Деляна Манева, Шестият пръст, който сякаш е написан така, че да бъде екранизиран. На финала на разговора, Камене, вашия филм сега вече е по кината. Защо нашите зрители трябва да видят тази история? Ами не знам дали е по кината с всички мерки до кога ще бъде възможно. Променят се правилата, да. Факт не се знае кога, какво, но все пак... Филма е създаден да бъде гледан на кино. Наистина има нещо...
в изграждането на времето, което е специфично и, и то се преживява най-добре, когато човек е в традиционния формат на гледане на, на, на кино, в тъмна зала, сам, пред големия екран, с хубав звук, хубава картина, снимане на филмова лента, кадрите са много дълго обмислени. Изобщо имаше едно старание от целия екип и цялата, още от самото написане на сценария, да, да създаде нещо, което е отвъд повърхността на образа. Тоест, както едно добро стихотворение, за мен не е в римите и в красотата на, на хрумките, на, на израза, а когато изгражда някакви други пластове, които помагат на, на зрителя, все едно да се фокусира отвъд привидното и да може да говори със себе си. И за мен е по-лесно това става в киносалона. Споменахте, че сте снимани на кинолента. Каква е връзката с Христо Явашев? Христо? Ами просто камерата е тяхна и много от документалните филми са снимани с тази камера. Аз съм много близък с племенника на Христо, Владо Явашев. И за нас беше огромна привилегия да имаме тази камера на разположение повече от една година. Това ни даде много свобода в планирането на снимките, кога тръгваме, бяхме с по-малък екип. И това е нещо, което препоръчвам на всеки режисьор, да има време да, да обмисля, да монтира, ако може, част от нещата и да продължава нататък. Яна, следващия филм на кинолента. Не знам дали успя да чуеш това пожелание. Няма да ти е лесно. Пепсито и Алек. Да, обръщаме се към продуцента. Да, да, да подсигури аз... необходимите условия за следващия проект. Харва на лент. Да. Аз за, за февруари искам да кажа аз две пръкски, че е едно доста вълнуващо изживяване да го гледаш филма и, и аз малко, малко ме яче не го гледах на първия път, който го гледах на голям екран. Защото ти просто от първия кадър имаш нуждата да си, да си потопен в едно по-голямо пространство и да, и да се гмурнеш и ти там почва да, нали, да живееш вече. Защото филмът ти позволява, аз като зрител мога да кажа, че филмът ми позволи на мен да, да, да осъзная определени неща за своя живот и там, къде аз се намирам в момента. Филмът ми помогна на мен да, някакси да си направя реалити чек за моя живот в момента. И, и ти дава едно време, в което да, да разсъждаваш, което е голяма рядкост, според мен, от целия fast pace, който се дава. Такива филми безспорно трябва да се гледат на, на кино екран. Важно да се гледа, да, първо на кино, но е важно да се гледат. Мисля, защото примерно след две години някой ще иска да го гледа, няма да мога да го гледа на кино. Няма да го има, но, но те трябва да бъдат гледани тези филми и да си го живееш това нещо. И, е много... Тук е важна и ролята на платформите за българско кино, където да могат да се намират и по-стари заглавия, но да, това е един друг доста дълъг разговор. Да. Много ви благодаря за участието в предаването днес и до нови срещи. И от киното и литературата към музиката и литературата, това ще стане чрез романа «Въпреки любовта». Една камерна история за търсенето на пътя към другия, за обичането чрез музика. Преди да започнем разговор с автора, вижте малко повече за него. Петко Славов е композитор, китарист и професионален мечтател. Почитател и създател на музика, която не се определя със стил, а с емоция и послание. Участва в музикални проекти на Блубалу, Кокамаш Джаз, Хомелвокс и най-вече Airbag. Създател е на платформата Лайф на червения диван. Неочаквани акустични концерти в книжарници, магазини, паркове или арт-пространства. Петко Славов е и работещ трубадур в Норвегия, Дания, Естония и Латвия. Хората, които среща, са героите, част от които може да се видят и в първия му роман «Въпреки любовта». Петко Славов вече е в нашето студио. Здравей, добре дошъл. Здравей. Благодаря. «Въпреки любовта». Какво може да се случи въпреки любовта и какво не? Въпреки любовта, двама човека могат да се разделят, за съжаление, въпреки че те се обичат. Въпреки любовта може да доведе до тъжни песни.
и по-скоро дори заради това стават тъжните песни. Като казвате тъжни песни, има много и директни препратки в вашата книга към впечатляващи музикални композиции, песни и даже имате Spotify лист с всички споменати песни в романа, нали да, така? Да, все пак аз съм музикант, така че музиката е неделима част от книгата. Хареса ми, когато Жена 45 я издадоха и Краси Лозанов беше пуснал снимка с слушалка около книгата, слушалки. И това може би е най-добрият имидж на тази книга, тъй като тя върви с много песни в нея. И в плейлиста, който съм направил в Spotify, всички песни, които са в книгата, са в плейлиста и песни, които са ми повлияли, за да пиша. Да, страхотни песни присъстват. Сега, говорите за Talking Heads, за Вивалди, говорите за Bittersweet Symphony, The Verve. Да, какво ли да. Не? Просто няма как да ги изброя всички. Хубавата музика за мен е без стил. Хубавата музика да, е без стил, добре казано. Да, за мен е просто е хубавата музика, хубава музика. Аз много обичам класика, много обичам хубавата поп музика, обичам джаз, рок. И дори не мога да стоя в един стил само за да свиря или да слушам, винаги се движа между тях. Това е причината за тези паралелни линии в историята, която разказвате. Доколко тя е провокирана от вашия живот, от вашия опит зад граница в Скандинавия, където работите в много клубове, доколко героите са действителни? Главната героиня Марина, всъщност имаше такова момиче, аз я познавах, беше много мой близък приятел. До такава степен е тя, книгата е инспирирана за нея. Но има много фикция. Съответно, героите, които участват в романа, са хора, които съм срещнал, но не е задължително историите, които са измислени в книгата, да бъдат истина. Нека да кажа, че има много фикция. Но все пак аз като, как да го кажа, пътуваш, музикант, трубадур, бард, не знам коя е точната дума, срещнах много хора за тези 28 години, които пътувам. И една от причините да напиша книга е някак си да разкажа за тези хора на всички. Не ми се искаш така просто да си заминат. Казвате, исках да разкажа за тези хора. Това са хора, които са от различни държави, които да. Вие сте срещнали чрез вашата професия. Какво обаче можем да научим ние от тях и какво те от нас? Аз се научих от тях да се справям с самотата. Да бъда стъпал на земята и да се справям с всички несгори. Защото видях много сурови хора, които умееха да правят това. И аз, излизайки и започвайки да пътувам сам, се оказа нещо много трудно. Тъй като преди това аз пътувах и работих в група с приятели. И в момента, в който тръгнах сам, разбрах колко е трудно. И тези хора, за които говоря, те ме научиха да се справям с това. Какво да научат от нас? Мисля, че аз бях първият човек от Източна Европа, който се оказа в града и в апартамента с още 10 човека. Англичани, ирландци, американци, всякакви. И те видяха нещо по-различно. В кой град? Копенхаген. В Копенхаген. Да. И аз бях, как да кажа, живеех с 10 до 15 човека в един апартамент. Като всеки си имаше стая, естествено, но ние деляхме един общ хол, в който се свирише, пиеше се и така. И те видяха нещо различно в мен. Човека от Източна Европа. Може би малко повече емоционален. Или поне повече ни личи на нас. На гърба на книгата прочетох за вас определението, че сте професионален мечтател. Как ви се отплащат за това ви занимание? Нула. Това е само добре или мехлем за моето сърце. Това е начинът да си поддържам илюзията или моите утопии, с които живея. Ама каква е ролята на музиката в едно такова занимание като професионален мечтател? Музиката поддържа хората млади. Само това мога да кажа. И затова е, може би, книгата го споменавам, че трябва да се слуша музика. Аз си мисля, че тук, около нашите ширини, хората спират да слушат музика много рано. И я смятат за нещо, което вече няма значение. А за мен, аз си мисля, че музика трябва да се слуша до последно. Тъй като тя събужда и отключва нещо в нас. И много, тъй като съм, както вече казах, музикант, в барове, виждам как се променят хората
в момента, в който те чуят любимата си песен. Да, тук и много често може да срещнам хора, които казват, ами уморен съм вече, не слушам толкова често музика. Да. Като бях по-млад, бях меломаняк, слушах повече отколкото сега. Но говорим си много за музика, но прескачаме, може би, един от най-важните въпроси. То е кога и защо започнахте да пишете. Любопитен факт за нашите зрители е, че вие сте израснали близо до завода Кремона. Да. Понеже преди малко си говорихме за кино и литература, сещам се и за един много интересен филм, който се появи на тази тема, от Кремона до Кремона, документален. Да, страхотен. Да, точно така, да, да. Ами да, аз израснах в къща, която е на 200 метра буквално от фабриката. За моя голяма радост, фабриката успя да се съживи и сега прави от най-хубавите китари. Това даже е реклама. По някакъв начин, да, ние играехме в двора с брат ми, в двора на фабриката. Толкова бяхме близо, но по-скоро накараме да свиря китарата на баща ми. Баща имаше китара, направена в Кремона, която стоеше много високо и ние нямахме право да свирим на нея. И това естествено забранява плотен най-сладък. Един ден просто се качихме на стола с брат ми, докато баща ми беше на работа, свалихме и почнахме да свирим. Да, има символика в това, че китарата е сложена китарата много на високо. Но какво ви накара да пишете? Оказва се, че всъщност, връщайки се назад, се оказа, че първо съм почнал да пиша. Аз бях много непопулярен ученик. Нищо не беше привлекателно в мен и аз трябваше да направя нещо екстра, за да мога да привлека хората и вниманието им. И реших, че аз исках и почнах да пиша. Намерих една тетрадка вкъщи скоро, която от това време, 4-5 клас, в която пише тетрадка за всичко и нищо. И там съм имал текстове за песни, някакви разказчета и такива неща. Така че може би първо е било писането. И за това по-късно, за мен музиката винаги е била тази, хубавата музика е била тази, която има и хубави текстове. Аз никога не бих слушал музика просто с етика. Мисля, че няма по-добър финал за това предаване от едно ваше музикално изпълнение на песен, която вярвате в музиката, в текста, но преди това само ми се иска да обърнем за минути поглед и към корицата на вашата книга, защото тя е създадена от дъщеря ви Симона, точно, която учи илюстрация в Лисабон. Как си представяте нейния живот, когато тя е на вашата възраст, например? Това е трудно. Надявам се, много се надявам да прави това, което харесва. Ние така сме възпитали с жена ми и ние се надявам да рисува, тъй като това е нещо, което тя е правила от малка. И тя имаше период, който започна да учи нещо друго, 2 години учи и се отказа и се върна към рисуването и ние бяхме много щастливи. Така че аз само се надявам тя наистина да го прави. И тя пък също като вас, артист в широкия смисъл на думата. Да, и говоряки за препратките, които ги има в книгата към различни музиканти, към различни песни, кои са артистите, които на вас ви повлияли най-силно през годините? Говорим за писатели, за други музиканти, за художници. Ако трябва да почна пак от времето в училище, Ерих Мария Ремарк беше един от писателите, които си спомням, че четох. Дончо Цончев от българските. Веднага сещам за него. По това време листа може да бъде много дълъг, така че ще спра само на някои. За музиката Битлз. Това е. С това започна. Още ги харесвам. Влиянието от други музиканти, естествено, и групи са много. Radiohead, трябва да кажа, че ме обърнаха представата някъде, може би 98 година, те за мен бяха новите Pink Floyd, които обърнаха цялата поп-музика наопак и аз се пренастроих с тях. Така че Beatles и Radiohead. Да. Като говорим за пренастройването в различни периоди, Реймънд Чандлър написа своя първи роман, когато е на 45 годишна възраст и това е факт, който вие също припомняте в книгата. Какво предстои обаче за вас от тук нататък? Повече музика или повече литература? Със сигурност няма да рисувам. Това е. Но се надявам и двете. Искаме се много да пиша още. Дано да имам вдъхновение, тъй като в последно време изчезна. Не знам как се казва writer's block или на български блокаж. И с музиката искам, тъй като аз живея за тези моменти. Когато пиша и няма значение дали музика или литература, аз спарам в делириум, без който не мога.
И това много ми липсва. Като говорим за тази много силна връзка между музиката и литературата, има ли песен, която винаги изпълнявате пред вашата публика? Винаги изпълняваме се с Джон Ленън, тъй като Джон Ленън е бил човека за мен, който точно събира и музиката, и словото в едно. И затова той винаги бил нещо повече за мен в групата Beatles. Тъй като той е... И аз съм чел много негови разкази, които харесвах, и освен настройката му към живота и музиката, и това, че е писал. А какво бихте изсвирили сега за зрителите на библиотеката? Ами, бих изсвирил една моя песен, която е и в плейлиста, и участва и в книгата. Тя е някакъв герой в книгата. Песента се казва Велика самота. С удоволствие бихме искали да я чуем, докато да. Вие се подготвите. Аз искам само да кажа, че това беше всичко от нас за днес. Ще се видим отново следващия понеделник, 12 април. Ако имате въпроси и коментари, може да ни пишете на имейл или в социалните мрежи. А сега Петко Славов на живо за зрителите на библиотеката. Самота. Но дали ще се пощадим? Не знам дали ще можем да пренаредим света. Това е тост за любов. Да, тя дали ще можем да пренаредим света. Това е то за любовта. Да, тя